Добър вечер, госпожо Габриел. Вчера с вас говорихме за Сирия и за речта на Барозо. Поради толкова тежката програма на Европарламента заради Сирия, почти не остана време Нели Круз да представи тези много важни мерки в областта на далекосъобщенията и това тя направи днес. Какви са настроенията на евродепутатите? Преди да започнем разговор, аз казах на зрителите, че лобито на телекомите е общо взето, как да кажа, не е щастливо от тези евентуални промени, които ще бъдат представени и пред вас, евродепутатите. Така, какви са настроенията в парламента? Аз мисля, че Европейски парламент ще остане верен на себе си, т.е. при нас ще бъде водеща защитата правата на потребителите, защото става въпрос основно и за това много важно е тази толкова амбициозна, разбира се, за последните 26 години няма такава амбициозна мярка, предприета от Европейска комисия, да донесе до това, че потребителските такси трябва да бъдат намалени, да има по-малко бюрократични пречки, именно това искат гражданите на Европейски съюз и междувременно да допринесе за икономически напредък в Европа. Аз мисля, че това са общи цели за всеки един от нас и настроенията в Европейски парламент са в такава положителна насока. Големият въпрос е какво казва и бизнеса, защото общо взето телекомите казват, че има опасност да се появят така наречените лоу-кост оператори, които по някакъв начин да бъдат паразити върху изградената вече мрежа на телекомите. Чуват ли се и тези мнения? Това са аргументи, които и в Европейски парламент ще обсъдим още по-задълбочено. Трябва да се слушаме за тях. Така или иначе това законодателство, за да бъде прието, ще мине през основно обсъждането в Европейски парламент. Необходимо е да се чуват тези аргументи, т.е. такъв тип предупреждения преди окончателно да бъде одобрен текста. Много важно е да отбележим, че създаването на единния пазар със сигурност ще ни позволи Европа да защити своето място спрямо конкурентно способност и другите континенти, но разбира се, че трябва да вземем в предвид и специфики на сегашното му състояние, такова каквото съществува между 28-те държави. А по отношение на интернета е много интересно това, което предвижда Нели Круз и изобщо Еврокомисията, че потребителите няма да могат да бъдат ограничавани както до съдържанието на интернет сайтове, така и до реката. Трябва да получават максималния обем на интернет, т.е. да не могат да бъдат, както е в момента, таксувани за различен достъп до интернет или буквално заблуждавани. Това е също много интересно. Дори нещо повече, те ще имат правото и да проверяват дали ползваните от тях интернет скорости съответстват на заплатените и за това да могат да се оттеглят от договора, който са подписали. Това е така наречената правна защита за отворени интернет, неутралността на мрежата. Аз мисля, че това е възможност и за гражданите, но и за дружествата, защото ще им позволи да предоставят, например, специализирани услуги с гарантирано качество, доколкото това не противоречи на обещаните скорости за други клиенти. И ето го търсенето на баланс между интересите на бизнеса и интересите на гражданите. Ние след малко ще видим и данните на Евростат за развитието на бизнеса в Европа. Последен въпрос, госпожо Габриел. Има ли вече, как да кажа, лагери в Европейския парламент по този наистина важен, но все пак спорен проекто пакет? Би било прибързано да кажем, че има лагери, най-малкото, защото все още официално това законодателство не е влязло в Европейски парламент. Аз се надявам, че такива лагери няма да бъдат обособени в защита на определени лобистки интереси, а по-скоро да бъде обособен лагер, който да защитава правата на гражданите. И с така или иначе трябва да ни е ясно, че Европа има нужда да бъде конкурентоспособна в този сектор. Изследванията показват, че рискуваме до 2020 година всяка година да губим между 0,5% и 2% от растежа си точно заради този сектор. Колкото по-бързо обединим усилията си, го направим конкурентоспособен, давайки права на потребителите, Европа може да се надява и на икономически растеж чрез този сектор. Това каза днес общо взето и Нели Круз. Тя беше много убедителна, нали, в Брюксел, когато представяше пакета.
Убедителността идва от силата на посланието, което носи права за потребителите и възможности за Европа да бъде конкурентоспособна, нови работни места и заедно с това да може да има истинско облекчение за гражданите. Това е, което те очакват от Европейски съюз. А това е нещо, което можем да усетим като облекчение всеки ден, във всекидневния си живот. Благодаря ви. Благодаря ви много.